Инцидентът е станал в 12 часа и 30 минути при маневра. След изпълнена задача, артилерийска стрелба по надводна цел, вертолет Пантер пада във водите на Черно море на 7 мили източно от устието на река Камчия. Вертолетът от състава на Военно формирование 36-940. Предприяти са незабавни спасителни действия, при които членовете на екипажа са извадени от водата и са транспортирани на борда на намиращите се вблизо военен катер и фрегата. Тримата членове на екипажа са транспортирани незабавно във военноморска болница Варна. Въпреки положените усилия да бъде реанимиран, най-тежко пострадалият капитан Георги Атанасов е починал. Другите двама пострадали са контактни, адекватни и в добро състояние.